Добър ден, представете се. Аз съм Илия от Pump System. Аз съм Ралица от Pump System. Най-добрата фирма за ВиК отопление. Къде? Навсякъде. Добре, благодаря. Тук-що посетихте работилница, как нарежданията да бъдат изпълнени. Какво бихте казали за нея на вашите приятели? Аз бих казала, че разбрах, че контролът не е лошо нещо, напротив. И всъщност контролът по себе си е едно от най-полезните и най-добрите неща, които човек може да прави. И оттам нататък с добри и ясни намерения може да постигне всичко. Много благодаря. Илия, ти какво би казал? И всъщност контрола е една магия. Това е, което бих казал, и това, което разбрах, е, че просто е неограничено като възможности и те прави голямо. Много благодаря. А бихте ли препоръчали на ваши приятели да дойдат на тази работилница? Със сигурност. Със сигурност, да. Благодаря ви.